Днес ще ви покажа какво седех от екраната зала с точки. Те са 4, едното беше готово, второ нещо като меко. Да. Първото е такова стич, където има игурки и разни такива неща. Другото е пак на стич, където тук има някакви неща. Не знам какво е. А другото е нещо като желе. Ето. Така. Нека да започнем от най-малкото до най-голямото. Това първо, след това това и накрая това. Така. Тук желето. Уау, вижте. Много е яко желето. Вижте. Супер яко е. Ето малко ще видим. Това нямам на идея какво е. Това е нещо пак като желе, но под формата на нещо. Много е яко. Така. Като на сладолет. Така. Това го извадих, така че е ред на това да го извадим. Там, че тук има другото. Не знам дали се вижда. Доста се разтича. Много е хубаво. Такова ли исках? Не е от уния, където и са, като ти отвориш. Даже се е лепкаво. Има и балончета. Вижте. Супер яко е. Пак ще излиза. Следващото е това, не знам какво е. Просто даже имам и още точки. Ето го, аз вече го показвам. И аз имам още точки, не знам колко има, 200 или 300 някакво там, така че нека да ви отворим. Вау! Вижте! Може да си мърда и главичката. Вау! Много е яко. Не знам какво прави. Вижте. Тук имаме някакви като книжки. Доста е яко. Друго няма. Така. И е лилавко. Сега ще ви покажа книжките. Тук имаме стич. Така, тук имаме още. Ето. И от това се падна доста хубаво. Даже май имаше някакво сериоз, не знам.
И сега е ред на това. Нямам търпение, защото това за първи път ще го отворя. Не съм го отваряла. Нямам търпение. Само да знам докъде... ето къде почна. Се отварям. И сега как да го отворя? Аха, тук има определено. Има стич с много яко такова. Може да се използва като герданчик. Супер яко е това, обаче как се отваря? Има батерии. Не знам. Като видя как се прави, ще да. Така, то има чиксо. Да. Това не знам какво е. Дръжка. О боже. Това е нещо като за готвене. И нещо прави. Но какво? И какво става? Не знам. Май трябва батерия. Да. Но как ще го отворим? С нещо трябва да го отворим. Добре, чакай. Ще махнем тези. И да, като ги махна, ще ви покажа. Ако ви е харесало това видео, дайте по един лайк от мен. Чао!